Здравейте на всички, аз съм Васко и за трета година вече пътувам с Visit Colors на студентска бригада в Щатите. Какво да кажа, прекарах едни 3 години незабравими да отбележа. Първата година работих и втората в Kings Dominion, това е увеселителен парк в Ричмънд. Отидах сам, събрах и спечелих много приятели от цял свят. Беше две незабравими лета, в които имаше страшно много купони. Разбира се, имаше и работа, от всичко по малко. Третата ми година бях в Ocean City, работих в един ресторант, изкарвах хубави пари, забавлявахме се, бяхме в една къща с много руснаци, поляци, ходехме по дискотеки. Втора работа лесно може човек да си намери. За екскурзиите, разбира се, мога да кажа, че това е най-хубавото нещо на всеки, който бил отишъл, на което може би искал да се случи. Аз съм ходил на Колорадо, Йелоустон, обиколил съм всички природни забележителности в тази част на щатите. Също съм ходил и на Майами, откъдето от крузерите, които пътуват до Бахамите, съм прекарал една страхотна почивка с моите приятели от Еквадор. Нещо незабравимо. Пожелавам на всеки да посети щатите. Visit Colors е най-добрата фирма и пожелавам на всеки участник едно незабравимо преживяване.